Здравейте, хора! Как сте? Ще направим един влог за тая седмица, да видим какво имаме да правим, да вършим. Първата ни задача там 2 торби с покупки, които трябва да ги разопаковам, да ги сложа в хладилника, фризера. И след това имам лук да сеем. Трябва да ходим до градината, до бостана, както му викахме ние в България. И така, и трябва да готвим, да чистим и какво ще правим тая седмица. Чао за сега! Здравейте, приятели! Аз съм Рамзия и добре дошли в моя канал, където споделям всичко, което ме вдъхновява, от готвене и градинарство до пътувания и грижа за себе си. Днес ще ви покажа какво ново засадих този месец в моята градина тук, в Великобритания, и ще ви дам няколко полезни съвета и вдъхновения за вашата собствена градина. Дойде време да отидем до градината и да ви покажа. Повечето от вас мисля, че в сториците са ме виждали, че от време на време отивам, но тази година реших да се снимам процеса, какво сеем, какво се отглеждаме, и сега е време да сеем лук. Имам от България ми пратиха. Отивам и да видим какво ще направим. Чао за сега! Тук съм вече. Ето сега. Не знам дали ще мога да завъртя камерата, но няма да стане, няма нищо. Искам да ви покажа набързо къде се намира. Състоянието не е много приятно, но тази седмица, уикенда, решихме, рентнахме се ротоватор, който ще минем набързичко. Ето, както виждате, доста древоляк има. Аз ето тази страна ще си направя лука. Тук даже имам по-ранни, ама нещо ми са почнали се да никнат. Така, и сега ще видим. И другото, което искам да ви покажа също, яйца, откъде си вземам. Пресни домашни яйца. Уникални са. Сега ще ви покажа откъде се вземам. И така. Ето това представлява. Ето чичката. Там си работи. Те си живеят. Тук са им къщите повечето. Ето ги къщичките. И се гледат, но хора като нас също може да дойде, да се вземе местенце и да се обработва. Ето тук гледат кокошки. В момента тук няма нищо, ни продават. В принцип зеленчуци, цветя. И аз ето от този гараж тук идвам да се взема. Сега си нося празните кутийки само, но искам да ви покажа, че който желае, може да дойде. 6 яйца, те са по-манички, а те са по-големи. Страхотни са. Значи по-малките са 1,20, а големите по 1,50 се продават. Има картофи също. Ето тук е касичката. Както виждате, тук няма никой. И се продават хората нещата и никой не им ги пипа. Така че според мен е добре и да ви покажа другите местенца. Времето е страхотно днеска. Човек цял ден може навън да посети. И така. Ние имаме още много работа. Искаме и такава къщичка. Ето такава къщичка да си сложим. Ето тук, някъде.
Бидона вече си имаме, но не е пълно с вода, защото няма откъде. Това е лошото, че няма вода. Трябва да си мъкнеш и не е така да си пълниш бидоните от дъжда се събират. Искам да покажа на една комшика. Тя се върши уникална. Тя работи си цял ден и идва тук. Ето тук са им техните бидони. Таки. Има си пейчица. Тя ме вика, когато решиш време, вика, когато идваш, може да дойдеш да се починеш тук, да се пинеш кафенце. Към добре, чудесно. Да, страхотно е. Малко разхвърляно, но те си знаят къде какво имат. Ето тук гледам. Са копали малко. Хубавото при тях е, че са ги направили на легла. Ето. И аз така мисля да ги направя и евентуално една оранжерийка. Това е. Хайде да се захванем за работа сега. Сега сме се разхождали. Това е нашето местенце. Както виждате, малко бяхме копали, но повечето беше останала зимата. Нямахме време, повечето време валя. И да се надяваме вече да се задържа така времето и да почнем да поработим малко. Аз обичам да съм в градината, обичам да се играя, да сея. Ето лука. И нека да започваме. Започвам с нещо много практично. Арпаджика. Това е един от най-лесните зеленчуци за отглеждане. Засажда се бързо, не изисква особени грижи и винаги е под ръка, когато ви потрябва в кухнята. Харесвам го, защото е благодарна култура. Само малко внимание и ще имате чудесна реколта. Какво било? И сега тати ще помогне да го извадим. Това ще го прави там. Не. Какво правиш? Иди там. Там. Ай там? Чакай. Тати помощ иска ли с нещо? Държи си да правиш. Ела мама насам. Насам. Здравейте! Днеска сме събота вече и ето всички сме тук. Взехме под наем ротоватор, не знам култиватор, не знам как ги викат. И сега ще видим как ще изчистим градинката. Май ще стане малко по-трудничко, но ще стане. Ето и аз се приготвям. Ще сложа обувките. Отивам да вадя. Имам и ягодки. Ще ги извадим и ще ги засадим наново утре други ден, когато мога. Така. Разбира се, че си имаме и помощник. Най-големият, нашият син Филип. Той обожава да се играе там. Идва с мене винаги. Помощник е наистина. Искам да ви споделя нещо много важно. Когато планирам градината си месец по месец, винаги се съобразявам с сезона и климата тук в UK.
Април е идеалният момент за засаждане на лук, ягоди, салати, моркови и много още други култури. Също така, грижата за растенията е моят начин да се откъсна от забързаното ежедневие. Обичам да поливам, да почиствам лихите от плевели и да подхранвам с домашен компост, който сама приготвям. И това ще го снимам по-нататък, как стъпка по стъпка се прави компост сама. Така, ето, извадих ягодките. Имаме 6, 12, 15 на корена. Да видим. Ще ги засъдим после. Здравейте пак. Сега имам една малка работа. И там, където ето го, съм сложила дървеното, не знам как навикаха. Ще засадим и ягодките, които ги имаме. Извадихме оня ден, се спомните. Минахме всичко. Остана малко травата да разчистя сега. И да видим. Ето. Това ще направим. Времето е супер. Не са много. Сега ще ги засадим наново. Разбира се, идва ред на любимците ми, ягодките. Засади ги с много любов, специално за сина ми, за да може през лятото да си бере сам пресни сладки ягодки. За мен няма по-хубаво от това да виждаш как децата се радват на плодовете, които сами са откъснали от градината. И днеска съм на градината вече. Пристигнах. Имам разсъд за тиквички. Ето ги. Готови са. Имам картофи също. Трябва да сеем. Сега ще видим какво ще измислям. Това са разсъда ми за тиквичките. Така са ми другите. Отворя съм. Така, готови сме. Сега по 2 корена. Така ги вадим. О, жълтинчето. Така. И още едно коренче. Caught
И сега ще ги покрием. Надявам се, че това видео ви е вдъхновило да създадете нещо красиво и във вашата градина. Без значение дали разполагате с голям двор, малко пространство или само няколко саксия на балкона. Ако ви харесва моето съдържание и искате още идеи за градинарство, готвене или просто доза вдъхновение, абонирайте се за канала ми и споделете видеото с приятел, който също обича природата и градинарството. Ще се радвам да споделите в коментарите какво вие засадихте този месец. Ще ми бъде много интересно да обменим идеи. Между другото, ако искате да чуете една забавна случка от моето ежедневие, което ми струваше 280 паунда, как заредих колата си с грешно гориво, оставям линк към видеото долу в описанието. Обещавам, ще се усмихнете. Благодаря ви, че гледахте и до следващата неделя. Така, искам да ви покажа набързо какво направих. Засадихме тиквичките по 2 корена на едно място с повечко разстояние. Ето, така и ги покривам, понеже имам доста косари зайчета наоколо. Чао за сега, но не забравяйте, ще има и втора част.